На 15 ноември в зала Май на община Сливен се проведе мултидисциплинарно обучение на младежи от областта. В него взеха участие доброволци от Младежки информационно-консултантски център «Жажда за живот», местната комисия за борба с трафика на хора и превантивно-информационния център. Подобно обучение, включващо младежи от различни структури, работещи по обществено значими проблеми, се провежда за първи път в Сливен. Тренингът имаше за цел да се открият допирните точки между различните проблеми – хивспин и сексуално предаваните инфекции, трафика на хора и различните зависимости. Вашето послание към младите хора, като младежи, които се занимават с превенцията и контрола на хивспин? Ами, нека да бъдат по-внимателни при сексуалния акт и нека могат да спомислят за собственото си здраве. Нашето послание е, че зависимостта към наркотиците не е хубаво нещо. Трябва да се избягват, за да се привържат към по-сигурен начин на живот, защото наркотиците не водят до нищо добро. Най-важното, което е за трафик на хора, е да не се доверяваме на никой толкова лесно, защото той просто може да експлоатира нашите чувства и да ни накара да правим неща, които ние никога не сме си мислили, че можем да направим. Чрез интерактивни игри и групова работа, младежите обмениха информация за сектора, в който работят, а също така откриха и начините за съвместна работа, така че тя да бъде по-ползотворна. Младежите одобриха начина на провеждане на обучението, най-вече заради засиления интерактивен момент и различните игри. Това е според мен един от най-хубавите начини, по които всички можем да се сплотим и да покажем на обществото, че по този начин може да разбием мита, че чрез трафик на хора и чрез всички тези вещества хората могат да станат богати и какво ли не друго. Много, много нови неща могат да научат младите хора, нашите връстници. И трябва да има повече такива срещи. Като успешно определиха обучението и водещите на отделните клубове и се разделиха с уговорката, че подобни комбинирани обучения трябва да станат традиция. Дейността на МИКЦ «Жажда за живот» Сливен се финансира от Националния център за европейски младежки програми и инициативи, Национална програма за младежта на Министерството на образованието, младежта и науката. Обективната истина в Сливен е само на tvsliven.net. Сливенски вести.